Чакай, човек, чакай. Оставам четам. Аз съм decided. Тук смени знака и ще играем на една игра. Рой. Робе. Робе е едно също. Така, готово. Трябва да го измием. Чакайте. Малко да го измием този пич. И това не искаше бъй клипа. Защото на аз беше лут. Окей, не щеш. Чакай да му го фуля по-силно. Скъс по-силно? Да. Чакай. Това беше силно. Така ще играем. Нещо ли му взема? Няма. Това някакво му взема. Така ще играем на една игра. Така. Няма гъм. Чакай да слаба да майна звука. Така, майнах звука, защото пречи. Днеска това ще бъде играта, защото нямам със знака някакво измислим да качваме и да снимаме. Някакво да измислям. Казал Серчек. Да, и... Днеска това ще играем, защото няма какво да снимаме, човек. Не се смея. Какво е смешно? Така, няма какво да снимаме, човек. Между другото, тази игра изобщо не е хубава. Чак толкова яка. И вой. Това ти преобръщането, брат. Да, чак. Ние със знака не знам какво да снимаме. Те, че... Дева. Я отиди. И отворих. Кой е? И здравейте! Сега ще правим клипа. Събуй са! Скоро Алекс си удари газа. Майка ти! Не стане снимаш, бе. Да. Виж. Сним. И е го Юли. Най-насетне и той ще се включи в клипа. Защото аз ви казах, че утре ще снима. Си се смява и бати. Хора, чакайте, че знак съм са. Мале. Сега е мой ред. После, бе. Аз снимам сега тук. Окей. Не знам утре какво ще качвам с Юли, те, че това изобщо не е трева, това е диня, както гледам. И с мен ще качваш, бе. Да, с тебе ще качвам, само че и по-вчера. И хора, гледате, няма какво да снимаме с Юли и с знака бати тъпите игри, човек. Значи, ще ви кажа, все някога, като си купа GTA 5 на PlayStation, ще снима Юли, може би, или Алекс, а па ние с Юли ще играем на GTA 5. Ще бъде много я. И така, както гледате, колата сама си карам. Можеш ли аз там? Вижте, сама си. Ой! Хора, както гледате, много съм добър на тази игра, не съм зле. Да, се пробвай един път да видя как ще го направя. Не знам, човек. И този клип дано го гледа Криско. Защото... Един Криско. Чакайте. И хора, да ви кажа, тази игра е много лесна. Толкова лесна, че не знам. Бебетата могат да играят. Даже моята сестра на 4 годинки играе. Тя не Дай се е мой ред. Чакай. Аз не чакай да взема още малко пари да му купа нещо на този пич. Защото аз на този рой не съм взимал нищо. Както гледате, аз тия пари ги събирам за ки. Дай мой ред. Чакай. Не бе, махай съм. Сега да му купа нещо. Толкова. Ма след това съм аз. След това съм Инди. След това съм...
Ехо. Ехо. Така. Аз всъщност искам да му взема нещо, ама каквото. Храна, бе. Ми храна. Дрехи да пи. Дрехи, не? Да, седна. Дрехи. Кога сте тука? Ого! Само повтаря това. Дришло. Дришло. Така. Кола музика? Тук да няма дрехи даже. Окей, ще има тук дрехички. Взема така. Окей, аз ще събирам толкова, що не? Може да пробвам, моля ти се. Моя да е хубавец, що не? Ма чакайте, ще му купа па нещо друго. Някаква дрехичка. Ай, пъти кръка, бе. Това да му взема червеничко. Раня. Ще му окей, ще му вземе едно такова. Може да се пробвам, или? А чакай, по сайдера, може да пробвам. Ще му взема една шапка. Да и пи. Дай нам пера. Не ба скъпата шапка. Окей, аз... Да, се пробвам една игра. Чакай да си купа едно нещо. Ето кой ще му взема, що не е. Трябва 30 левил. То се види, че... Това втори левил. Обувки да му взема, обувки... Айде навън. Едно такова взема. Добре? Да, се Се пробвам. левил, бат. Чай, човек. Чай още една игра да изиграм някакво там. Ма аз нямам клипове, човек. Добре, ма дай да поиграй една. Защо? Аз не... Да се пробвам. Какво се пробваш? Така. Да ви кажа за утре. Ще правим Croscom Challenge с Посайде. Вас Бозайде, обърках се. С знака и Юли. Няма да правим утре чалендж. Ще правим. Кой ти каза? Юли ще прави, ще снимам. Аз ще снимам. Той ще снима, да. Ти Няма аз. Не, реда е на знака, лати, той да снима. Така май трябва да. Бързай. Да ви кажа, тази игра е много хубава. Графиката е перфектна, ама тази игра не е най-яката. Или нощо. Малко си конни. Малко си конни ще остат. Не. Губиш. Колкото загубих, поне рекорда ми е голям. Сега. Мри! Чакайте. Да се промолите сега, ако си им приятел. Босайдер. Куда му Дай на волейбол, дай волейбол. Една храничка. А, Рибчица това ми яш. е. Това ми кефи. Диня Може яш. Можем... А не, това не го яш. Що? Това се яде. Обувка. Не, обувка. Това е. Яш го. Питка. Питка. Сладолет. Домат. Самолет. Кой ще Краставица. Красичка. Бира. Не, това не е бира. Риба. Това е суши. Супа. Самолет. Самолет, който Бисквита. не говорете. Риба. Само аз ще говоря. Вода. Порта. Кафе. Ма не говори бе, човек. Речеш ме клипа. Тук безкрайно ли? Да, човек. Баси. Тук мой кок да излезеш. Много съм добър, а те. What the fuck you? Ще съм добър. What the fuck you? Никаква храна не му пада. Защото съм про. Лайка провате. What the fuck you? Няма нищо. Да може да се промоля. Както гледате, сега трябва да му купам. Нещо. Какво беше? Да, трябва да му купа едно нещо. Червеничко. Червено, май. Да, червено. Ето тук. Пич. Пачак не искам да си дам парите, ама. Пи го. Не, няма. Ще му купам. Който вие искате, нали ми казахте да му купам нещо хубаво. Ще му взема. И не очила чака.
Нямам снимане училица, ама няма, той е грозен. Сега, ако искате да е много пич, искам да му взема това. Какво, айди такова. Бати къпите. Добре, явно ще му взема прическа. Или да, явно ще му взема дрих. Толкова е красив. Много си пичек. Но искам да събирам за това, но взема това. Така, го пичам. Взема го. Много си сладен. Така. Но се пробвала ти сега, ако ми приятел. Ти ли си не скрипа без знакта по говедов? Така сега, какво трябва Това. Не, това. Футбол. Футбол, окей. Що не? Футбол е бати забавно. Ще му вкарам. Бати, добрия човек футболист. Гол. Но съм добър на тази игра. Нагледай да обарва. Бас чека. Окей, ама не, това трябва да му вкарам. Хайде да се обадим на някой. На кой? Аз се обаждаме. Така сега трябва... Басейн. Скачаме. На басейн. Тъпо го. Първо съм на тази игра. Да ви кажа само. Бъде човек, що те е, fuck you. Въобще, че така... това на матча съм много перфектен. Хайде, вардю е. А той не мога вардю е. Маци, аз му... Какво ще ги варда? Аз му яздам. Аз ще му вкарам с това. Вижте, последния шут на Барселона! Последния шут на Барселона. И Реал Мадрид губят! Последния шут на Барселона. Меси. Ако вкара Меси, Реал Мадрид губят и вече Барселона няма играят мачове. И Барселона няма играят мачове! Кученце! Не, няма да взем кученце. О, да. Първи левел. Да, искам ги. Не! Защо такива скъпи? Пати! Окей. Дай поне цветата. Ще ти даде пари. Да, знам. 50 путки. Има наредна, че гледат малки деца. Да, знам човек. Какво как гледат? Ще си ги гледаме ли клипа после? Да, може. Аха, има и кола. Който аз ще кажа. Така, сега Алекс ще се майни от клипа. Що? Защото той май с него ще правим, което искаше той преди. Ако беше тук да скачаме на леглото. Нали това искаше той. Ще го направя за него, защото ми е приятел. Аз добре ще кажем, това съм Shadow Hex. Да, Shadow Hex е, аз ще се обърна. Мой ни вика Shadow Hex. А да ви кажа, Shadow Hex е това, че аз снима на някой клипове, аз с него няма снимам. Първо. Искам някаква кола да си взема, човек. Някаква кола поне. Да, някой спортна. Да е спортни коли. То спорт няма. Спортни, ама... Да, бе, смени му. Дай скейтборд. Скейтборд. Аз съм много добър. Аз съм пич. Трябва да го задържиш, като е такъв джомпа. Ама трябва да натиснеш жабата и да задържиш. Не, човек, тъпам. И така, това беше от нас. Харесайте клипа, абонирайте се за нас и чао.